Днес ще говорим за играта Lady Popular. Lady Popular е една обикновена, но не чак обикновена игра, в която ти се учиш на красота, на мода, на тенденции и да си да не си чак толкова стиснат, да си по-отворен. Просто е за забавление. Да ви кажа честно, имах един профил в Lady Popular, който беше на 20-то ниво. После в коментарите ще ви напиша как се казва, да го погледнете, но тъй като и на това Lady си имах кола, всичко си имах, но не знам защо, не бях забравила паролата, но за съжаление ми се изгуби паролата. Тогава в АБ почта ми излезе едно съобщение, на чието съобщение пишеше, че ми прекратяват играта. Не знам защо, но не знам. Някак премахнали са ми паролата или някой ми е хакнал, не мога да ви кажа. И на тия деца, които правят тия клипчета за хакването, не одобрявам тези идеи, защото хората са се задали лично пространство, чрез което да контактуват с различни хора. Lady Popular е игра, да си губиш времето, да отнемаш нещо част от времето. Има Lady Cup, че Lady Cup трябва да дадеш или 300 измурда, защото имам приятелка, която сега събира 300 измурда, има 260 измурда. Днес да ви кажа, че хич не одобрявам тази игра, но понеже имам с кой да контактувам в нея и с това играя, не по свое желание. И това беше от мен. Кратко видео, но не знам повече какво да ви кажа за Lady Popular. Има си сайтове, може да прочетете на тези сайтове. И така, в следващото клипче ще разберете и други ясности. Довиждане!